Той не е суетен. Снимай ли? Аз съм снимал. Добре, протека. За сивито ти ли? Бе, мога да поиграя малко. Но дъха. Да ти мини теската. Да ти мини мускулната. Ага. Ма да, зареждай ги пред двамата и ги мятай. Да, точно за той. Да. О, ти как те ме даш, се няма да раз. Ти ми... Аз не мога да играя, тъй като не мога точно. Ми е трудно с тях. Пък ти с мен не играят, и ти ги грешат постоянно. Грешат, защото твоите идват по друг начин. Маме, мога да възложа от тази страна и да почвам. Да възложа от тази страна и да почвам. Значи с тебе. Добре. И можеш да ме черпиш, значи. Хи-хи-хи. Той те чака да дойдеш да го смениш. Да, бе. Ще го сменя. Оп. Добре играят, бе. Гони.